са всички виски за Нарин от Провадия, много специално и за цялата компания, за гостите от Провадия. Учените са по-близки, валере, и по-красиви са всички виски. Айде! Точни момчета са колегите, учените са по-близки и по-красиви са всички близки. За рождение специално и за компания, да не ви разправя за колегите. Учените ни са по-близки. Запомнили цялата компания там и после ще да пея Зис. Доколкото разбирам аз така. Давай, най-добрата фирма нашата е. За всички фирми трябва, че най-добрата фирма. Първи номер ние сме. Най-добрата фирма, най-добрата фирма ние сме. Запомнили цялата компания. Първи номер ние сме. Айде, момчета. Кой не знае, кой не чува за темата братя Баровци. Кой не знае, кой не чува за темата братя Баровци. Айде бе, Сашо, айде бе, взема да се